Чао, пичо, аз съм Funky Monkey, сега съкваме Skywars в фентазито, IP в описанието за тези, които го искат. Мисля, че сме само един човек, който ме очудва как изобщо сме започнали играта, но все тая. Има си... Охо, ще ти щупа главата аз на тебе. Така. Ще ти щупа аз главата на тебе. Не знам къде съм. Оня шишканин. Добре, се вклирнем малко. Абе! Бегай бе! Ама си извадих меч. Мечето. О, фак, мисля, че ме окили. Да. О, не! Аз се лоннах. Добре. Ой, Криско. Пич. Добре, не мога да ливам. Само за да кажа, че този пич не го познавам, Криското. И както се забеляза, най-вероятно разбирате, че съм без приятели, защото или някой е на село, или интернетът е слаб, така. Сега уейткаме. Добре. О, майче, трябва да сме 8. Въпреки, че... Добре, не трябва да сме 8. Не мога да разбера. Така, не знам... Охо, тия острови доста големшки, ще е малко трудно. Но нищо! Ние ще се справим. Не знам как да си обаче да си видя точките, какво ще разуча. Сега почваме. Къде се чествате? Нямам си на представа майче. Що мога да спринтвам? Не мога. Така. Сега бързо ги назимвам буклучаците и да бъда просто готов за пипито, че силно... О, fuck you. Някой ще ме сцепи от бой. Но това не е хубаво място, дами и господа. Добре, не падна. Упав облак. Чайте само. Добре, има... май има отгоре. Има, май нема. Само никой да посмя да ме бутне. То ще ме струши от бой. Моля те, хайде бързо, Клаудс. Къде са Клаудс? Сега да мога виждам. Защото абсолютно нищо не виждам. Така. Сериозно, само един чест ли има? What the fuck? Аз си знаех. Да, разбира се. Как искам да те елиминирам. И те елиминирах. Ха-ха. Бич. Добре. Супер, поне имаме брадичка. Май само ако някой дойде, ще ушупа главата от бой. Добре, няма да е ония. Не, също може да е ония шишканин. Аз няма никакви блокове. Мага, сериозно няма никакви блокове. What the fuck? Добре, он си троши. Добре, ще почваме и ние да трошим. Кирка нямам. Да. Супер просто. Че си свърла. Това не мога никой го вземе. Пойзънка. Ще го ползваме. Това чудо. Ето това. И ето това. Обаче трябва да намерим начин да стигнем до ония шишканин. Да. Или той да падне ето така, просто много брутално харесвам, когато правим така. Аз лунах, супер. Добре, супер, пак настроя. Ето сега да мога виждаме. Значи мап... добре, хубаво.
Мапа не се е билднал. Така. Добре, не знам. Мони, може би. During the game, окей, значи като свърши игричката ще видим как се гледа това и не знам дали сте забелязали, но това може и да е IP-то, не знам, IP в описанието ще остава. Така, за да можете и вие да играете тези мини игрички. Добре, започваме пак на същия мап, няма никакви чества, супер. Ако има една ролка, ще съм много хепи. Wait. Чакаме да ни пусне. Така, пусна ни, супер. Така, оставим тук букучаците. Дъма меч. Хепи съм. Хубаво, ще се тъпнем до някой шишканин. Тиваме до Лония, още сега казвам. Докато си не е луднал нещата. Супер, така. Хубави неща горе-долу. Още една перичка. Хепи. Това ме прави много хепи. Са просто си свърлим. Това ми трябва. Супер. Ето това тук. Роки. Сади, че да му се види. Тук няма нищо полезно. Така. Така да видиме. Хубаво, ще отидем и там, моля те. Аз съм. Не! Стига, бе. Това, дами и господа, е напълно нечестно. Да. Супер, направо. Damn. Се тая. Айде, бе, Корно, скачи, бе. Бич. Криско, пичко става. Не, Криското е, Криското. Да, въртиш си главата качанта. Така, това чакане е малко тъпичко. Кой ме геш, бе? Няма почваме. Ще хубаво, ако на XP бара има време, кога да, мапа се билдва, но се тая, няма да критикуваме сърчето. Корно. Ще да кажа нещо друго, ма се тая. Пак на същия мап, вау. Сега ако ми даде една перичка, пак се тъпваме и направо то път ще изберем по хубаво месте, аз ви казвам. Къде е ония шишканин? Помачи сме само двама, иначе отиваме при този шишканин. Така, хайде пущай. Перличка. Цели 3 перли. Аз насъра от кеф, деми господа, нямате си на представа. При ония шишканин. Моля. Яба тука, бе. Чайте само за отграда на по-хубаво място. И ти умираш. Лоннахме, ей! Добре, това е тъпо, че сме само двама, аз ги кивам много бързо. Това не е дори честно за мене. Он шишканин Корно. Съжалявам пич, ама такъв е. Също така да и кажа, че ако не сте забелязали в мъцето си казвам Funkway, скоро ми сега го променя, но за сега, понеже имам регистрации в много такива сървъри с мини игрички, не мисля да го променям, но скоро ще го променя. Една последна игричка и клипа е до тук. Ще видим до кога ще спираме клипа. Корно пак летил е. Супер, и Криското. Бах ти пичовете. Така. Супер, последни пак. Не, този път на различен мап. Тук ще стане бързо, пречувствам нещата. Не, всъщност не. Ако имам перлички, пак като миналия път ще ги изчупа. Аз не знам дори... Не, мисля, че и от другата страна може. Да, има и от другата страна. Лошо, но все пак. Така. Супер. Елам Корно, ела тук бат се. Ще станат нещата. Так. Маля, ако падна. И там ли има често?
Не знаех. Моля те. О, благодаря ти. Мисля, че ще се пречукам много жестоко, но както виждате не го направихме. И сега ако някой отгоре ми дойде, направо ще рейчна, не ще го няма рейчна. Так. Всичко ми е джугур так. Не шивам се. Не знам какво казах в момента, силно е било голяма простотия. Имам ли капа? Супер. Добре. Ай ти може да си ходиш, пич. Както и ти, пич. Не си пич. Добре, там има също едни хора. Ух, малеш. Еба тука бе. Аз ще килете това. Криско. Уху. Лоннахме. Супер. Това мисля да бъде клипа. Знам 10 минути, 11, 10, 57, 58. Уху. Това мисля да бъде клипа. Благодаря, че ме гледахте. Съжалявам, че нямаше клип скоро, но просто се чуих на какво да го направя, защото просто... Това бях аз. Благодаря за гледането, ако съм ви харесал тъп женски скин. Всъщност, сега на края на клипа смятам да кажа, че не знам, вие силно го знаете, но ще се чуете защо снимам на мини игрички, някой може да се чуди, защото чакам с 1.9 да правим survival-че заедно. Ще видя къде ще го къста, още не съм решил. Опа, лагна. Да, затова снимам само на мини игри, защото чакаме 1.9, тя мисля да излезне скоро. Се надявам, защото казаха, че, не знам, преди две седмици видях клип, който каза, че... Чакай, само си поема дъх. Който казва, че ще излезе след 3-4 седмици, може би 2-3. Благодаря, че ме гледахте. Ако съм ви харесал, се абонирайте, лайкнете за да ми покажете, че ви харесва геймплея. Благодаря за гледането, довиждане и до скоро!